Президентът реши, парламентарните избори ще са на 4 април. Как партиите реагираха на датата? Управляващите искат промяна в закона за досиетата. Предлагат членовете на комисията да са по-малко. Мотивите за и против. И още, колко са осветените агенти на държавна сигурност до сега? Доналд Тръмп влиза в историята като първият президент на Съединените щати с две процедури за импийчмент. Категорично осъждам насилието, на което бяхме свидетели миналата седмица. Никой не е над закона. Дори и президентът на Съединените щати. С 145 км в час, вместо с 60 км в час. Защо шофьорите предпочитат пътя Пазарджик-София вместо магистралата? Започва По света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер, аз съм Спас Кьосеф. И така, парламентарните избори ще се проведат на 4 април. Обяви го президентът Радев в извънредно обръщение към нацията тази вечер, което чухте преди малко. Държавният глава говори за това с какво тези избори са по-различни и какви са очакванията му към институциите до 4 април. Ето част от думите му и след това продължаваме с реакциите. Народните представители за 45-я парламент ще избираме на 4 април. Президентът Румен Радев взе това решение след консултации с парламентарни и извънпарламентарни партии, както и с различни организации и институции, свързани с организацията на вота. В обращението до народа президентът Румен Радев призова всички институции да гарантират както здравето, така и правото на вот на всички. Още от обращението на държавния глава към народа, вижте в репортажа. Според държавния глава, преодоляването на дълбоката криза, необходимите реформи и пълноценната европейска интеграция изискват час по-скоро да имаме легитимен парламент и действено правителство. Събитията от миналата година ясно показаха, че българите желаят промяна, която да се случи максимално бързо и да върне страната в руслото на демокрацията. Кауза, която винаги съм подкрепил. Днес подписах указ за провеждане на парламентарните избори на 4 април. Една седмица след първата възможна дата за избори. По думите на президента Радев, институциите не са готови за провеждане на избори в условия на пандемия. Макар отдавна да бе известно, че тези избори ще се провеждат в условия на пандемия, никоя от отговорните институции не предприе адекватни законови и организационни мерки за подготовка за избори в тези условия. Подчерта, че отговорните органи трябва да обявят възможно най-рано ясни здравни мерки, които имат решаващо значение за предизборната кампания, за набирането на членове на избирателните комисии и за избирателната активност. Настоява държавата да осигури лични предпазни средства, както на изборната администрация, така и на всеки гласуващ българин. Категоричен е, че промените в изборния кодекс не трябва да са само за карантинираните и избори, необходимите според него промени. Гласуване по пощата на българите в чужбина, видеонаблюдение в изборните секции и излъчване на процеса на преброяване на бюлетините и оформяне на изборните протоколи. Справедлив достъп до медиите от всички в процеса на предизборната кампания. Държавният глава очаква от ЦИК да даде възможност на независими експерти да участват в сертифицирането на машините за гласуване, както и да разгърне широка разяснителна кампания. И реакциите не закъсняха. Обявената дата не беше посочена като проблем от никого. Ябълката на раздора си остана изборния кодекс. От ГЕРБ няма да внасят поправките в изборния кодекс, поискани от президента. Много обвиниха, че с изявленията си се опитват да подкопава доверието в изборния процес. Патриотите също са против ремонт на изборния кодекс. БСП обаче са готови да внесат изборни промени. За ДПС най-голямото предизвикателство за изборите е пандемията.
От ГЕРБ смятат, че държавният глава се опитва да създаде хаос и така хората ще се разочароват от изборния процес. Управляващите изразиха надежда, че президентът ще прекрати линията си на саботиране на изборите. Припомниха, че на консултацията е постигнат консенсус за най-ранната дата 28 март. Днес господин президента показа, че не е в състояние да живее в среда на консенсус. Ние няма да внесем нито една от промените, които господин Радев направи, предложи. Ако опозицията в лицето на БСП и ДПС реши да преразгледа публичната си позиция от последните дни, в която също настоява в изборното законодателство да не се правят фундаментални промени, които променят философията на изборния процес, нека да внесат промените на господин Радев. Вълнуващия въпрос в случая е кой именно дръпна конците, натисна копчето, чия дата всъщност е 4 април и каква разлика прави тя с седмица по-рано. От ГЕРБ припомниха, че има решение на Съда за правата на човека, според което промени в изборния кодекс могат да се правят най-малко година преди избори. Изразиха тревога за гласуването в чужбина, където на 4 април се празнуват католически и арменски Великден. Това да чертае разделителни линии, това да създава пропасти между нас като българи, като народ, е нещо, с което ние вече свикнахме. От БСП заявиха, че са готови да приемат всяка дата, предложена от президента. Готови са и за избори. Нагласите, очакванията в българското общество за промяна са толкова силни, че едва ли каквато и да е дата би променила резултатите от тези избори. Уверявам ви, че партията е в пълна степен мобилизирана, готова за тези избори. Нещо повече, партията е с нагласа да спечели тези избори. БСП ще участва активно в диалог за промени в изборния кодекс. БСП ще инициира ли и ако да, какви? При всички положения. Ще настояваме това, за което последователно сме водили битка, да стане факт. Ние подкрепяме идеята за видеонаблюдение, подкрепяме идеята за многомандателен избирателен район за българите в чужбина. Председателят на ДПС Мустафа Карадая се обърна към съпартийците във Фейсбук, че след като вече е ясна датата за парламентарните избори, има много работа. Той очерта като най-голямо предизвикателство работата в условията на COVID-19, но изразява вяра, че ще се справят. От ВМРО приемат датата на вота и не приемат предложенията на президента за, по думите им, радикален ремонт на изборния кодекс с възможност за гласуване по пощата. Още повече в това предложение се съдържат изключително опасни за националната сигурност идеи. Така че надявам се да преосмисли това си виждане президента, защото иначе ще означава флирт с една партия и това е партията ДПС. От ВОЛЯ одобряват датата на вота. Според лидера на партията Веселин Марешки, организирането на видеонаблюдение е невъзможно. Времето до вота нямало да стигне за обществени поръчки. Използваме случая да поздравим президента Радев за проявяното мъжество, да не допусне на съмнителни субекти да му наложат отлагането на изборите. Не мисля, че е възможно гласуването по пощата и по друга причина, освен сигурността, че дали човек ще се реди в пощенския клон или пред секционната избирателна комисия, на практика едно и също. Да, България и Изправи се БГ заявиха, че одобряват датата 4 април. Централната избирателна комисия е готова да подготви провеждането на изборите на 4 април. Това заяви за БНТ председателят на комисията Александър Андреев. Той увери, че комисията ще координира действията си спрямо мерките за борба с коронавирус. А за парламентарния вот ще бъдат осигурени около 9600 машини. А евентуални промени в изборното законодателство Андреев коментира така. При всички случаи, всяка промяна, която е в близост до датата, на която трябва да бъдат проведени изборите, създава определени затруднения, доколкото те трябва да бъдат съобразени тези промени в последният момент. Но при всички случаи, ако те бъдат направени, Централната избирателна комисия ще проведе изборите в съответствие с приетото и действащото законодателство към момента на изборите. Коронавирус. Възобновяват се плановите операции и плановите приеми в болниците от другата седмица. Това стана ясно на днешния брифинг на Националния щаб. През последната седмица излекуваните са три пъти повече от откритите нови случаи. Статистиката на щаба показва, че тенденциите са за овладяване на епидемията и са положителни. Не се очаква обаче въвеждането на по-леки мерки поне до началото на февруари. Заради добрите показатели от понеделник пациентите вече ще могат да се лекуват планово в болница.
Ще има обаче условие. Задължително ще изискваме за постъпване в лечебно заведение наличието на отрицателен антигенен тест, извършен в лечебното заведение, безплатен за всеки български гражданин. Натискът върху болниците намалява, но това не трябва да ни успокоява, смята председателят на щаба. Според него трябва да следим внимателно негативните тенденции в някои европейски страни, които най-вероятно се дължат на така наречения нов щам. Върха на епидемията през пролетта, Великобритания е имало 18 000 хоспитализирани в най-тежкия си момент. В момента има 30 000. Това е един обезпокояващ факт, който не може да бъде пренебрегнат. У нас все още не е приключило изследването на разпространените мутации на вируса и двете одобрени ваксини за сега са ефективни срещу измененията във вируса. Очаква се и ваксината на AstraZeneca да осигурява нужния имунитет. AstraZeneca може да кажем нещо, което обаче смущава. Адекватният имунен отговор при пациентите не е 95%, които го имаме при Moderna и при Pfizer, а е доста по-нисък, затова някои държави, като Австралия, сериозно се замислят да купуват ли тези количества. Във връзка с критики за количеството на ваксините, които са доставени у нас до този момент, премиерът Бойко Борисов коментира, че страната ни получава пропорционални количества спрямо населението си. Ние сме солидарни и действаме по правилата на Европейския съюз. Ако бяхме най-богатата или от най-богатите държави в света, не членки на Европейския съюз, можеше да излизаме на пазара и по-скъпо да си купиме каквото ни е необходимо. Вече се работи по създаването на дигитален сертификат, който да се издава на вакцинираните, така че всеки да го има в телефона си и да може да го представя, когато е необходимо. И сега към скандала с вакцинираните общински съветници в Сандански. Не стана ясно, че сред имунизираните в нарушение е и дъщерята на шефа на местната болница. Директорът ти обаче продължава да смята, че няма нарушения. Здравният министър коментира, че би го уволнил, ако болницата беше на негово подчинение. Сега съдбата на шефа на болницата в Сандански зависи от 4 кметове, защото е общинска. Антония Сукалинска следи случая. Здравейте, колеги. Освен 4-мата общински съветници, още 20 души в Сандански се оказаха имунизирани в разрез с националния план. Сред тях и дъщерята на болничния шеф, доктор Илия Тонев. За сега той не смята да подава оставка, а най-вероятно през следващата седмица кметовете и общинските съвети на 4-те общини Сандански, Петрич, Кресна и Струмяни ще се съберат, за да решат каква ще бъде неговата съдба. Подробностите вижте в репортажа. Според данните на медицински надзор, освен 4-мата общински съветници, в Сандански са вакцинирани хора от общинската администрация, както и дъщерята на управителя на болницата. Проверката показва още, че вакцинацията е приключила в ранния следобед на 9 януари, а ваксините можело да се използват още 2 дни, до 11. Имунизацията на 8 януари и 9 януари е извършена в рамките на срок по-малък от допустимия, което означава, че ваксините са имали достатъчно време да бъдат преразпределени и да бъдат върнати в Резия и Благоевград. Не съм съгласен, защото има ясни указания, разписани в документи. Варианта, количествата останали от неявили се за вакцинация пациенти да бъдат транспортирани на друго място и прилагани от друг лекар, ми се струва малко лековато като начин на поведение. Кметовете и общинските съвети на Петрич, Сандански, Кресна и Струмяни, които са принципал на Югозападната болница, ще решат дали да освободят доктор Тонев от директорския пост. Вече са изпратили писмо до здравния министър, за да изискат пълна информация и протокол от направената проверка. След протокола и след неговото разглеждане, община Сандански ще даде своето становище. В момента, в който получим официално становище, се събираме следващия ден. За сега доктор Тонев не обмисля да подава оставка. Най-вероятно и местните власти няма да се съгласят да бъде освободен, защото до сега се е справил добре с работата си и има достатъчно административен опит. Колегите на доктор Тонев в болницата в Сандански също застават зад него. Проливните дъждове и бури в Бургаско нанесоха не само щети по пътища и домове, но и по плажовете. Най-големите последствия са върху пясъчната ивица. Плажът в Созопол е сред засегнатите. Подробностите сега от Давид Сукнаров. Thank you.
Най-сериозни са щетите на плаж Харманите в Созопол, където част от подстъпа към плажа е напълно разрушен, а морето е изяло голяма част от пясъка. Поради тази причина е назначена проверка от министъра на туризма Марияна Николова да се установи доколко е нарушена целостта на плажа. А иначе ситуацията в Бургаско след проливните дъждове започва да се успокоява. Един е пътният участък до момента, който остава затворен заради наводнение. Каква е обстановката? Вижте в репортажа. На плажа в Созопол по-голямата част от пясъка е отнесен от морето, а дървените скари, които водят до ивицата, са напълно разрушени. Както цимента, така си беше пътя. И пясъка, това да съм я виж колко нещо, дъжда, какво нещо е било. Това направо река беше отгоре, река идваше. Според концесионера за възстановяването на плажа ще е нужна сериозна инвестиция. Според община Созопол обаче няма повод за притеснение. Това за нас е природно явление, което при всеки голям дъжд това нещо се получава. Но няма изменение на екологичната обстановка. Заради обилните валежи остава затворен пътят между селата Димчево и Присад, тъй като е под вода заради скъсана дига на язовир Мандра. 8 къщи в района са с наводнени дворове, но няма опасност за хората. В село Дебел, откъдето са наводнени първите етажи на 4 къщи, днес описват щетите. Изнощи до 9 часа с двамата син, с партала, с гъбата, на чешмата, пърля и вода, дойде пожарната, източихме водата и остана една 20 санти тиня. Хората ще могат да кандидатстват за социална помощ от 370 лева, но според тях сумата не може да покрие всички щети. Обстановката в Югозападна България се нормализира. Движението по пътя Банско-Гоце Делчев вече е възстановено и в двете посоки. Там участък беше подкопан от придошлите води на река Места. Очаква се до края на седмицата да бъде изграден и моста на пътя между град Хаджидимово и село Блацка. До късния следобед продължи укрепването на пътя Банско-Гоце Делчев. Тонове камъни и пръстца изсипани в участъка, където река Места отнесе част от подпорната стена. Ще идват от София, от Института по пътища и мостове, за да направят обследване и да си кажат своето мнение, какво трябва да се направи. В Хаджидимово хората и днес почистваха домовете си от придошлите води. Стоян е един от най-потърпевшите, а щетите по имуществото му възлизат на над 5000 лева, както и едно удавено куче. От това наводнение, вместо аз да взема мерки да си опрям къжа тук, да ремонт за покрива, аз се ще фърля 4-5 бона, за да мога да се възстановя тук. И не мога да се възстановя. Багери започнаха разчистването на терена около падналия мост между Хаджидимово и село Блацка. А сега в момента ще направят за пешеходци едно мостче с тези падналите панели, за да могат да минават директно на работа Хаджидимово. Колите ще ги чакат тук и така ще ги транспортират. Проливните дъждове увредиха основите и на мост, който се намира между общините Благоевград и Кочериново. Подкопават се основите, не е подал, тръгна, има едно спукване на асфалтовата настилка, което предполагаме, че от това, че тръгва да подава. Докато започне укрепването на моста, по него няма да се допуска преминаването на автомобили над 3 тона и половина. Ресорни министри докладваха в парламента как държавата се справя с предизвикателствата на зимното време от последните дни. Те бяха поканени от ГЕРБ. Увериха, че обстановката в страната се нормализира. Все още обаче остава частично бедствено положение в няколко общини от Югоизточна и Северозападна България. Институциите са се справили с кризата, убеден е вътрешният министър. Обстановката на територията на страната се нормализира. Системата работи и затова можем спокойно днес с високо вдигната глава да кажем, че нямаме пострадали хора. Нямаме загинали хора. Всички щети, които са нанесени, независимо дали са на частни жилища или държавно или общинско имущество, на посеви, ще бъдат обезпечени със съответните средства. Чрез контролирано изпускане на язовири е било предотвратено скъсване на стените, им обясни министърът на околната среда. Видяхме добрата роля на язовирите. Действат като буфери. Видяхме климатичните промени, как действат. За 4 часа се излива норма, която иначе за 4 месеца не се излява. Само се представете, ако сте вкъщи в банята и се къпете, пуснете един бойлер, сифона го поема, пуснете 160 бойлера, ще видите, че няма да може да го поеме.
Въпреки критичната ситуация заради валежите, предпазните съоръжения на водоемите издържали с изключение на въздушен откос на язовир Земен, който подал. Министърът на икономиката посочи, че от 6844 язовира за ремонт са одобрени 159 на стойност 386 милиона. При обявеното бедствено положение в различните общини на държавата, при нито един от вече ремонтираните и сега ремонтиращи се язовири не е имало проблем, но изградените преливници осигуриха необходимата проводимост за контролирано изпускане на прииждащата вода. Затова допринесе изградената контролно-измервателна система на всеки един язовир. Заради наводненията за кратко са прекратени газовите доставки към Гърция. Наложило се и частично изпускане на язовирите към вецовете. Количеството на водните запаси в тези съоръжения не зависи нито от управляващите, нито от опозицията, зависи от природата. Електроенергийната система на страната е стабилна и българските граждани трябва да бъдат спокойни. От левицата не останаха доволни от отговорите. За вас! Ту е глобалното затопляне, ту е многото дъжд, ту е дядо Боже, ма кой ли не е виновен за вашата абсолютна некомпетентност? Покуците, които вчера по новините всички видяха и които заляха своя искърското дефиле, са много добра метафора за политическото състояние, в което се намираме. От ДПС атакуваха екоминистерството. Когато има прогнози за по-високи приливни вълни, редно е да има разпореждане, така че да се освободят обеми от съответните язовири, които да посрещнат приливната вълна, така че да се минимизират последиците. Управляващите обвиниха опозицията в популизъм. Природното бедствие не се съобразява с политическата конюнктура, с управлението. Така че всякакви опити да се хвърля упрек за действия, които са за преодоляване на препятствията, е една глупава, елементарна, повърхностна политическа агитация и акция. Върховната административна прокуратура разпореди на министрите на околната среда, на вътрешните работи и на енергетиката да извършат незабавни проверки на причините, довели до приливане на реки. Заради откритите отложени наноси и строителни материали, ще се установява има ли незаконен добив на инертни материали. От Агенция пътна инфраструктура и МВР предупредиха, че се очаква рязко застудяване и възможност за образуване на поледици по пътищата в планинската част на страната. Шофьорите трябва да бъдат особено внимателни в проходите. Очаква се да има и снеговалежи, както в североизточната част на страната може да има и снегонавявания. Преди час вътрешният министър и шефът на АПИ дадоха извънреден брифинг. В момента 200 машини обработват превантивно против заледяване. Обстановката се усложнява. На места вали в момента дъжд и ще го обърне на сняг. Екипите на пътна, на охранителна полиция, на патрулно-постова дейност, на колегите от пожарната служба, противопожарната служба, всички екипи са в готовност за реакция. Там, където се установи път, който е с условия за настъпване на пътно-транспортни произшествия, колегите ще работят на включени светлинни сигнали. Голямата новина идва от Съединените щати. Доналд Тръмп стана първият президент в историята на страната, срещу когото са заведени две процедури за импичмент. Първата беше преди година и неуспешна. Сега Тръмп е обвинен в подстрекателство към метеж, знаете, заради щурма на Капитолия миналата седмица. Обвинението беше подкрепено в камерата на представителите с 232 гласа за, включително на 10 републиканци. След това актът отива в Сената, за да се превърне в съдебен процес. За разлика от долната камера, където е необходимо обикновено мнозинство, за одобрение в Сената са нужни 2/3 от гласовете. Това означава, че е достатъчно 17 републиканци да гласуват заедно с демократите. В момента разпределението на силите е 50-50 и решаващия глас на вице-президента Камала Харис. Процедурата едва ли ще започне преди 20 януари, когато Тръмп вече ще е напуснал поста си. Как се стигна до тук и какви са шансовете Доналд Тръмп да бъде лишен от правото отново да се кандидатира за президент, вижте. Седмица след штурма срещу Капитолия, днес в строго охраняваната зона отвън и вътре в сградата се проведе гласуване, което може да сложи край на политическата кариера на Доналд Тръмп. По безспорен начин показахме, че никой не е над закона, дори и президентът на Съединените щати. Доказахме, че Доналд Тръмп представлява реална опасност за нашата страна.
Камерата на представителите обвини отиващия си президент в подстрекателство към метеж, като към вота на демократите се присъединиха и 10 републиканци. Във видео, разпространено от Белия дом, Доналд Тръмп призова своите привърженици да избягват насилието и да бъдат обединени. Той подчерта, че предаването на властта на 20 януари трябва да премине мирно, но не спомена процедурата по импичмент. Нахлуването в Капитолия беше удар срещу сърцето на нашата държава. Разгневи и ужаси милиони американци от целия политически спектър. Категорично осъждам насилието, на което бяхме свидетели миналата седмица. Насилието и вандализмът нямат никакво място в тази държава. Това, което извършиха тълпите във Вашингтон, е против всичко, в което вярвам. Нито един мой привърженик не би трябвало да извършва подобни дела. Обвинението за импичмент е политическо, а не криминално, но може да осуети бъдещите планове на Доналд Тръмп да се кандидатира за втори мандат през 2024 година. Безредици в Брюксел, в които попадна и колата на краля на Белгия. До сблъсъците се стигна заради смъртта на арестуван от полицията чернокож младеж. Около 500 души протестираха вчера след обяд в Брюксел, а вечерта напрежението се повиши. Протестиращите запалиха полицейско управление и няколко полицейски автомобила. А полицията използва водни струи срещу тях. Още се случи от кореспондента ни в белгийската столица Десислава Апостолова. Ако Ибрахима не беше чернокож, все още щеше да е жив, смята адвокатът на близките на 23-годишния младеж, който миналата седмица почина след като беше задържан от полицията. Той беше арестуван след като се опитал да избяга от полицейска проверка. В ареста изпаднал в безсъзнание, откаран е в болницата, където умира. Според адвоката, аутопсията е показала, че младежът е починал от сърдечен удар. Имал е и сърдечни проблеми. Полицаите обвиняват жертвата, за да оправдаят собствените си действия. Те разгласяват информация, която нямат право да огласяват и се опитват да го очернят. Искаме правосъдие, очакваме разследване. Той никога не е имал проблеми, беше просто младо момче. Не е имал проблеми с приятелите си или с съседите. В момента се води разследване за непредумишлено убийство, за да се установи дали има връзка между действията на полицаите и смъртта на младежа. Вътрешният министър на Белгия каза, че за сега няма данни за неправомерни действия от страна на полицията. Вчера около 500 души организираха шествие в негова памет, което вечерта прерасна в сблъсъци с полицията, замеряне с камъни и палежи. Полицията използва водни струи, за да разпръсне протестиращите. Около 100 души бяха арестувани. На този етап няма данни за извършени престъпления от други лица, освен от задържание за смъртта на 8-годишния Тома от Мездра. Това съобщих от прокуратурата. По разследването са разпитани 16 свидетели. Иззети са оръжията на обвиняемия и мобилните телефони на съпругата и сина му. Изискани са и трафичните данни за телефонните разговори, които е водило семейството на обвиняемия. Назначени са множество експертизи, между тях и психолого-психиатрична експертиза на малолетния син на задържание за престъплението. Разследването е за причиняване на смърт по непредпазливост, вследствие държане на огнестрелно оръжие и боеприпаси. Предстои да се прецени на кои от петимата задържани за безредиците вчера ще бъдат повдигнати обвинения. Разследването е за хулиганство и увреждане на чуждо имущество. Управляващите от ГЕРБ внесоха проект за промени в закона, с които предлагат състава на комисията по досиетата да се намали от 9 на 5 души. Парламентарната вътрешна комисия прие предложението на първо четене. А ето и кратка справка по темата. Комисията по досиетата е създадена на 5 април 2007 година. За близо 14 години от съществуването си е огласила имената на 942 агенти и сътрудници на бившата държавна сигурност. Установените като част от бившите тайни служби на комунистическия режим у нас са над 19 000. За принадлежност към репресивния апарат са проверени повече от 400 000 души. Събраните и архивирани дела са над 1 милион 500 хиляди. По темата работи Иво Никодимов. През годините комисията по досетата е подлагана на системни атаки и предложения за закриване. Според ГЕРБ обаче работата и трябва да продължи. Тъй като към настоящия момент една немалка част от проверките на лицата, посочени в закон, бе осъществена, смятаме, че може да бъде оптимизиран състава и да продължат да работят в един такъв намален състав.
Мандатът на втория състав на комисията изтече още през май 2017. Членовете й обаче продължават да изпълняват задълженията си, защото нов състав не е избран. Двама от тях са напуснали и така в момента вместо 9 членовете на комисията са 7. Според председателя и намаляването на състава на 5 души е рисковано, защото с процедурни хватки, като отсъствие и въздържал се, може да се блокират решения дори при безспорни документи за принадлежност. Дори не искам да си го представям, ако бяхме 5 души члена на комисията, когато разглеждахме папката Гоци, не знам с каква прогноза сега да мисля по какъв начин ще да излезе комисията. Нашето предложение за петима, това не означава, че не мога да проведем дискусия и да вземем някакво различно решение от това. Въпреки трудностите в началото, комисията успява да събере над 1,5 милиона архивни дела. Архивните материали според мен вече са така около 95-98% събрани. Според Костадинов трябва да има дебат за бъдещето на комисията и как натрупаното до момента да послужи за да изследва влиянието на бившата държавна сигурност, както на процесите преди 10 ноември, така и в годините на прехода. За изследване на истината. Те първо започват тия неща. Вярно е, че там има неща, които погледнати от различни гледни точки, няма да бъдат лицеприятни, но това е самата истина. Но ние трябва да се запознаем с нея. Смятаме за необходимо обаче комисията да продължи поне за още един мандат да осъществява своята дейност, а тогава да се върви към и да реализиране на идеите за нейното преструктуриране. Независимо дали парламентът ще намали състава на комисията и дали ще избере нови членове, пред нея в следващите месеци има ново предизвикателство. Да провери за принадлежност към бившата държавна сигурност кандидатите за депутати в следващото народно събрание. Сега към случай, който получи разрешение след широка обществена реакция, дарителска кампания и спешна промяна в закона. Две жени, които чакат белодробна трансплантация, ще получат животоподдържаща терапия. Осигурено им е лекарство за един месец и са настанени за изследвания в столичната болница Лозенец. Ето историята. Русица Малинова чака за белодробна трансплантация. Миналата есен поведе битка за живот. Обяви публично, че не може да получи безплатна животоподдържаща терапия от здравната каса, защото е пълнолетна. Искам да благодаря на дарителите, които ми позволиха да започна лечение с лекарството декември месец. И всъщност спасиха живота ми. На призива за помощ откликне и здравният министър. Инициира спешни законодателни промени, които дават възможност на здравната каса да покрива терапията на всички пациенти с муковисти доза. Това наистина е една малка победа. Аз очаквам лекарството да ни бъде осигурявано не само този месец или следващите три. Битката на Русица продължава. Този път да бъде осигурена възможност за белодробна трансплантация на чакащите българи. Министерството има правомощията и ресурсите да се справи с този проблем трайно, както са и обещали. Докато чака трансплантация, състоянието на Русица ще следят медиците от столичната болница Лозенец. И сега към един скандален случай. Жена летя с колата си с 145 км в час при ограничени 60 км на пътя Пазарджик-Пловдив. Полицията в Пловдив е с рекорд по установени нарушения на пътя за миналата година. Най-много от подвижните камери за следене на трафик. След ремонт за 18 милиона лева, 15-километровата отсечка от главния път между Пловдив и Пазарджик е предпочитана пред магистрала Тракия. В един от участъците камера на дежурен пътен патрул засича автомобил със скорост над 2 пъти по-висока от ограничението. По обновения първокласен път автомобила се е движил със скорост от 145 км в час, а ограничението в участъка е само 60 км в час. Незабавно е установена водачката и към нея са предприети предвидените в закона за движение по пътищата мерки. Глобата за това нарушение е 900 лева, а шофьори, които пътуват между Пазарджик и Пловдив, казват, че често стават свидетели на рискови изпреварвания с бясна скорост. До някаква степен е по-широк от другите пътища и нали, позволява такива маневри, но малко ли ново, винаги има предпоставка за ПТП. За изминалата година от полицейската дирекция отчитат ръст с 185% на заснетите нарушения на скоростта. Улица в София се преасфалтира, докато все още е под вода. Сигналът е от социалните мрежи, а случаят от район Красно село. Местният кмет обясни, че това е само временно решение. И сега се ремонтира улицата в район Красно село Лагера, където всичко е във вода, обаче машините метат асфалта и си мислят, че ще държи.
Този клип жителите на Красно село са направили преди 3 дни. За никого не е тайна, че в тези дни на годината, особено когато е дъждовно времето, такива ремонтни дейности не се извършват. Става дума за ремонт на Софийска вода, който все още не е прият от администрацията на район Красно село. С оглед на метеорологичните условия, при които се случва този ремонт, ние предпочетахме да няма кал и се наложи да се сложи тъй наречения груб асфалт. Контролът върху изпълнението на ремонта ще бъде извършен, когато обектът е окончателно завършен. Това се очаква да стане до края на месеца. А първото издание на Питай БНТ за тази година започва след минути. Предаването се променя. Точно как сега ще разберем от Мира Добрева. Здравей! Здравейте, колеги! Смело навлизаме в новата година с първото издание на Питай БНТ. Предаването става единственото място в български ефир, в което зрителите могат директно да задават въпросите си на живо. Номерът, на който могат да го направят в рамките на предаването е 02-814-21-11. Това е важното от студио 6 за сега. Приготвили сме интересни теми и гости. За да ги видите, уважаеми зрители, просто бъдете с Питай БНТ в 21 часа. Питай БНТ веднага след новините. Благодаря. А една от най-ярките звезди на операта, Хуан Диего Флорес, посрещна рождения си ден с полет до България и репетиция с Софийската филхармония. Тази вечер в зала 1 на Националния дворец на културата той ще пее за първи път пред българските си почитатели. За щастливите случайности и къртовските усилия зад една оперна кариера Хуан Диего Флорес разказа пред Миглена Стойчева. Хуан Диего Флорес е абсолютният съвременен еталон за балкантов певец. Пее с замайваща лекота най-трудните тенорови партии в оперите на Росини, Белини и Доницети. Кариерата му започва като в приказките. Той е едно 23-годишно момче от Перу, получило малка роля в една от постановките в прочутия Росиния фестивал в Пезаро. Дни преди откриването, тенорът, който пее главната роля, се разболява. И това е златната възможност за младия певец. Нямах какво да губя, исках да скоча в дълбокото, не се страхувах, а и може би малко съм подценявал значението на събитието. Мислех, че съм готов за предизвикателството. Поех го и мина добре за щастие. Става известен с бисовете, които прави по време на спектаклите си. Всъщност, дори нарушава забраната това да се прави по време на представления в Ласкала. Негов специалитет е да пее по два пъти изключително трудната ария от Дъщерята на полка, в която има цели 9 горни дота. Мисля, че ако не ти е лесно, трябва да си луд, за да пееш тази ария. Трябва да ти е леко, за да пееш изобщо тази опера, а аз я пея много често. Трудното е да имаш малко повече концентрация, но ако си концентриран и ако помислиш добре за нотата преди да я изпееш, тогава тя излиза добре. Затова казвам, че е лесно, просто ти трябва фокус върху тази нота. Макар да е голяма звезда, която не допуска дистанцията да бъде скъсена, на финала на разговора Хуан Диего Флорес задава въпрос, с който прави голям комплимент. Вие също ли сте певица? Не. Да, аз също не съм певица, Спасе. Така се разделяме, но още новини ще намерите на сайта ни. Приятна вечер!